И здравейте, клашери, аз съм Пресов от Dark Clashers и днес ще играме Dream League Soccer 2017. Имах акаунт, отново казвам, да. Имах акаунт на тази игра. Качи се там, мисля, че до Шампионска лига ли беше, първа лига ли беше. И нали, понеже искам да започнем отново, спаднах отново. Само и само заради вас. Настанете се удобно и гледайте видеото. Да, вярно, че бе започнал матч срещу Евертън. Чакайте набързо само да ви покажа състава ми. Да, това е пълният, тъй като съм си продавал доста играчи. Имаме Брайан Руис, Уейн Руни, Хамес Родригес, Тибо Куртуа, Юго Орис, Пол Погба и още много невероятни играчи. Нека започваме, нали, сега вкарали сме го явно. Не знам, не помня какво е било станало. Като цяло играта е същата. В смисъл не е с нищо по-различно. Чакайте само малко да ви увеличим яркостта. Така. Мисля, че ще се вижда по-хубаво. Ако имате някаква лоша картина, съжалявам, за което нали малко ви забива, защото аз лично, като си гледам клиповете, така сега виждате какъв прелестен пас за Брайан Руис. Гол. Майко! Да, голкик. Майко, за толкова време не съм играл. Да ви кажа честно, забравя съм как се играе тази игра. Тъй като, нали, само съм падал, въобще не съм и помислял за да игра. Как започне мача, директно цъкам излизане и само пана с по 3-0. И някой път, ако ми се доиграе, нали, играе една игра, две. Колко, нали, си удържам там ранг. Някакъв измислен. И Хамес Родригес е контузен. Перфектно. Контузите хора Хамес. Поне Руни го бехте контузия, че да го смяна с Гризман. Не са какво го правя Хамес. Ще да на късо или... Рискувам, хора. Рискувам. Знаеш от най-лошите изстрели. Сега свършва ето го екрана на първото полувреме. 1-0 в наша полза. Не сте видяли гола, няма и да го видите, но и аз също не го помня. Виждате вече тук как се бият центърите, много по-добре от миналата Dream League. Сега Андрес Иниеста ще трябва да преследва, за да отнеме тази топка. Руни не успява да стигне от топката Уейн Руни. А сега поле биле Погба. Нищо не става. И аз пак казвам, че отново ще рискувам с Тони Крос. Опа. Много слабо. Много слабо, иначе добре насочена. За балета, тази топка не е негова. Ето сега Хектор Байерин. Давай, Байерина, давай. И какво е това? Дуспа или фал? Фал. Айде, Ройска. Можеш. Гати, толкова съм метна. Гарет Бари, була си е влиза. И ще я разиграем късно. Този път. Гледай сега. Пам! Серхио Рамос съм метна като летящия холандец, ама не стана нищо. Направи летящия испанец.
По-скоро падащия изпанец. О, Гризман няма я изпусната. Гризман няма я изпусната просто. Оставете ми така Гризман. И просто и изпопребивам. Добре, отнемаме. Руис. Гризман, айде! Да си го взима фаза от Техси. Невероятен гол на Антуан Гризман. Невероятен гол. И каква асистенция, нали също така на Брайан Руис. Трябва просто вече да се отказват. Чакай, дай ще си пусна. Имаме къв на 60 оверо. Ще го пусна ето тук. Алито ще го пусна на мястото на Погба, защото е най-добър в центъра. И така. Айде бе, Кроз, бе, в тебе се набива и ти не мога да вземеш. Не исках там да я подам, исках на Руис, защото се оказа, че напълно сам. Но не успях. О, какъв пас за Лукако? Лукако никой не мога да го пребори просто. Айде, Руни. Айде, Руни. Айде, Руни! Айде, момче! 4-0. 4-0. Руни вкара срещу бившия си отбор. За тези, които не знаят, преди играл в Евертън. Ето. Сега се извършват смените, не че има много време, нали. Дали ония другия там. Не му знае името. Да играят. Аре бе, Али бе, аре бе. Искам това да е гол, Али. Искам това да е гол и той така ще бъде. Де, Али още с първата си атака вкарва. Смятайте тогава. Ако беше играл цял матч. Нищо нямаше да стане, защото колко по два игра, толкова ще да играе той. И така, да видим. Сега. Наистина доста добре играхме. Да матч Брайан Руис. Добре, интернетът ми е горе-долу стабилен. Аз съм... Бертолачи. Не можем да вземем Бертолачи. Тя Силва мога да го взема. Също и Пауло Дибала. Магнозала и не мога да го взема. Това ще е Роналдо Меси нещо. То Слемар виждам също така. Кайл Уолкър, който е един невероятен десен бек. Но няма кой да вземем тук. Мисля да изиграем едно тук. Аз първо. Айде, нека търсим сега. Така. Свързахме се, играем срещу... Както да го знам. Някаква грешка се получи. Поне да ми беше оставил матча, да го спечелим. Джанлуиджи Буфон.
Диаго Коста, Пепе, Серхио Рамос, Робърт Левандовски, Еден Азар, Неймар, Бейл, Гризман, Карим Бензема и Роналдо. Забележете къде му играят играчите. Уау. Не вижте, Диего Коста играе като ляв бек, Левандовски като десен бек. Лад. Той па сега, ако ни каже, се е отказал. Значи сега тук да знаете, още от сега и предупреждавам, че и на мен ще ми забива ужасно много. Ето го Хектор Байерин. Би спринта Байерин. На кой си ти, бе? Това Коста ли беше? Кой беше? На кой да метна са? Един Господ знае. Това па там Серхио Рамос, а на мен ми забива вата като куче. От тук ще я пробвам. Доста добре играем. Виждате, пише уау или охли там, не знам как се чете това. Центрира. Аре, Серхио! Верно ли бе, Серхио Рамос пана Левандовски? Как я спаси тази човека, бе? Какъв е това, бе? Измъкна се. Не, Байерин е там, бе, аз забравих. Аре, полба. Какво си мисли, че прави, бе? То така се вкарва на его Борис. Какво направи Серхио Рамос? Човек? Има Ибрахимович на резервната скамейка. Олиле. Добре, как става да и както ни пробива така защитата, къде са ни беговете? Ще игра на атакинг. На дефенсив ще игра. Няма права смени. Сега чакаме това, защото сега някой да хиперсмяна табата ще ми извади или ще лефне. И се зачете победа за него. Аз стига, бе, брат. Сега какво смени ще правиш тук само и само да бавиш време или... Левандовски влиза Погба, Гризман влиза Меси. Човек, ти Роналдо, Меси, какви ми изкара тук? Аз съм с 500 пъти по-слаби футболисти и ти сега ще ме биеш. Гледай, Азар си преминава просто как си иска. Ама не и през Рамос, моето момче. Да има картон да съдя. То ми споправи Рамос. Гледай, това ли като не си цъка на хубавата позиция той човек. Бе, какво беше това, бе? Той сега ще се мигави. Праща му нещо така, нали? Айде, Брайан. То Брайан Руис, човек, една топка не мога да си поеме, аз се полуза и заподах толкова много пари. Ето го паса за Байерин. Ще го питам. Рамос, ти къде отиваш напред, бе? Айде, Руиска. Аз правя да прави финта, той стои и ма гледа. Аре, Серхио Рамос, ти си там. Аре, Рамос. Айде, бе, Иниеста, бе. Айде, бе, човечко, бе. Два хипер шанса имах да вкарам, нито един. Дали 3, нали? Два с Рамос, един с Иниеста.
Хайде, Руйс. Хайде, Руйс. Това не е последната атака. Последна атака, Брайан Руйс. Изстрел на Брайан Руйс! Не. Не, това как го прави тук, пичове? Сменя Уейн Руйс с Антуан Гризман. Реал Мадрид е нормално. Другите хора не знаят някакви други играчи, човек. Играят Роналдо, Меси и това е. И какво сега ще ми кажеш, че е падна, нали? Ма не сега. Кот тако. Не, омръзна играта, няма. Не, какво първи, фал първи жълт, как ти е нещо. Да. Ти добре ли се чувстваш, бе? Еш, аз не мога да изнеса топката, бата. Гледай, тя могла да стигне до Деляли. Да, бе. Да, Роналдо ще ми вземе високата топка. Айде, запалете, обръщай се. Така, изгони Роналдо. Изводи Роналдо сега да не знае какво да направи. Като му го няма португалец. Добре, сега подава я напред. Какъв си ти, бе, брат? Какъв е то? Това Меси. Нещо, защото само той е толкова нисък. Да. Айде, метай ме бързо, така. Айде, Гризу! Така, момчета, 1-1. Изравняваме го. Браво на Антуан Гризман. Айде, веднага отида да прави някаква смена. Не, го Роналдо, кой ще прави сега? Ще си смена вратара. Не, изчакваме така още. Аз ли направих смена? Айде пътя, какво се сбутахте там, бе? Не. Браво, Юриска. Чакайте това Куртуа. Браво, Куртуа. И сега какво ще направи Бензема? Ако той ми беше вкарал с първия си корнер, ми ще не изчистиш сега много ясно. Това направо ми изкара Делялито. Айде, Брайан. Айде, Руйс. Няма да сада. Айде. Фул тайм. Край на матча, дами и господа, 1-1. Добър матч се получи сега. Няма какво да лъжим. Все пак, какво такова. Мисля вече почна само тук да играем, смисъл по-рядко ще играем там, нали, по-рядко ще играем на кариерата, колкото да може да си купим нови играчи, главно. Чакайте да си възстановим за 80 парички. Така, аз бях Красов от Dark Clashes. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк, абонирайте за да не изпускате клики в този канал. Абонирайте си за моя втори канал, който се казва Just Pepi.
първото ми клипче на него, нали, беше на Bullet Force и не знам как се казва. Ами така, отново, ако е харесал клипа, дайте му лайк. Аз бях Прослав от Dark Clash и както винаги, до следващото видео.